вечер, уважаеми зрители. Вие гледате предаването дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов, а денят е понеделник, 1 юни 2020 година. Днес е ден на детето. Да са живи и здрави всички деца. Днес, във втората част на предаването, ще говорим за изкуство, за инициативата Подкрепи художник, купи изкуство. И тук ще бъде гост художника Петко Дурмана, по чиято инициатива всъщност започна цялата тази интернет-базирана на базата на Facebook платформа и много се разви. Ще си поговорим с него докъде са стигнали нещата и оказаха ли културните институции в България и Министерството на културата някаква реална помощ. Това втората част обаче. А в първата част ще говорим с професор Николай Витанов от Института по механика на Българската академия на науките, но той напоследък е по-известен като, как беше, математикът на Националния оперативен щаб срещу коронавируса. Здравейте, професор Витанов. Добър вечер на вас и вашите зрители. Въпреки че на студиото на СКАТ сте известен с реалните си научни занимания, като почнем от популационната динамика, гостувате тук не за първа година. Сега обаче наистина съм ви поканал в качеството ви на математика в кавички на щаба. И така, да започнем с темата на предаването. Темата ни всъщност ще бъде какво показват математическите модели до този момент, кой вариант се реализира и какво ни очаква. И така, слушаме и от щаба при тези брифинги, чета и ваши интервюта, че епидемията в България затихва. И като че ли пандемията в целия свят, като изключва някои страни, започва да затихва. По кой модел се движим, професор Витанов? Най-напред да кажа, че аз не съм единственият математик, който се занимава. Да. Със сигурност. Това, че аз се появявам, известна привилегия, но има няколко колектива, които работят и то работят неуморно. И аз съм много благодарен, че те правят това математическо осигуряване на щаба. Сега на въпроса, пандемията в света, в Европа отива на затихване, обаче има много важни страни с голямо население, където нещата още не са толкова розови. Класическият пример е Бразилия, където там подходиха по тази система, не ни интересува какво ще да става, да минава там, да се заразяват колкото ще се заразяват и виждате какво става. Следващата голяма... Какво става в Бразилия? По-голямата част от Бразилия се намира в южното полукълбо. Това са и населените части. Река Амазонка и Амазонските гори са около екватора. Там, на практика, дори в най-южните им части, защото са в южното полукълбо, на практика няма това, което ние наричаме зима. Да, има по-студен сезон, но чак зима, нали, в нашия смисъл, с снегове, студове, няма. Това е така. Аз вчера в едно интервю казах, че много важен фактор е влажността. И бях силно, силно атакуван, че в някои страни, като Мексико, е сухо, пък имало много случаи. Не в цяло Мексико е сухо. Но много важен фактор е влажността и то иде. Аз не съм специалист, но до толкова знам, че всякаквите вируси добре вирят, когато е влажно, има вода. Те много добре се размножават в такова влажно време. А случая с Бразилия показва и нещо друго. Там не мога да кажете, че населението е като в Италия, нали, 90-100 годишни старци. Или в Швеция. Или в Швеция. Значи там населението, средната му възраст е доста ниска. Значи, ако погледнете Бразилия, растежа на населението като процент на година е много голям. Въпреки това вируса доста се разпространява, което поддържа тезата, че важното за вируса е не възрастта на пациента, а имунната му система. И ако имунната система не е добре... Вие сериозно ли? Аз се наслушах на теории и спорих даже с такива изключително умни хора. И не се шегувам. Умни в своята си област, които ме обясняваха, че при нас това е хипотезата, теорията всъщност на доцент Мангаров. При нас нямало съчки, нямало толкова възрастни хора, защото нашите хора след тази възраст, след 75 години, са починали по-голямата част вече, докато там имало хора, нали, така.
И аз ги питах всеки път дали са привърженици на теорията за чипирането същите тези хора, че чрез 5G Бил Гейтс чрез този вирус ни чипира и ще ни следи и ще ни командва. Защото ако вируса разпознава не имунната система и състоянието на организма, а единния граждански номер на първите му 4 цифри и ги убива по ЕГН, значи той е много умен вирус, той е сигурно някакъв чипиран вирус. Чак толкова. Не знам тук какво да кажа, чак толкова умен вируса не е, но погледнете и в Бразилия няма много възрастни хора, пък броя на починалите е голям. Сега, от друга страна, има случаи в Европа, където хора на 105-110 години, даже може би и по-възрастни, които са запазени, така да кажем. Вие ме разбрахте шегата, надявам се и зрителите да се разбрали. Очевидно е, че възрастните хора, тези с отслабена имунна система, са доста по-податливи на този вирус. Но всички учени казват, че не само възрастните, но и хората поначало с отслабена имунна система също са силно податливи. Тоест съчки има, това исках да кажа. Така. Има съчки, но те не са всичките над 60 години. Сред по-младите, образно казано, има такива, които са податливи. Сега, то е разбираемо. Една модерна такава болест е диабета, който удря, кой знае къде, конкретният човек го удря на различни места. Отслабва му имунната система. Там непрекъснато нещо в организма му работи. Много ясно, че този човек, ако не се грижи за себе си, той е по-податлив на такъв вирус, който като дойде. Добре, да излезем обаче от все пак медицинската част на нещата. Предварително вие това и казахте, че по медицинската част няма и как да се изказвате, защото не сте специалист в това. Да се върнем отново към математическите модели. Още в първите ви интервю, а и в първото ви интервю тогава, което направихме с вас и тук за моето предаване, казахте, че има различни варианти, по които може да се развива тази епидемия. Конкретно за нас ще говорим, за България. В кой вариант се оказахме в крайна сметка? Значи ние се оказахме в относително, като погледнете Европа и света, ние се оказахме поради няколко причини в един относително благоприятен вариант. Аз, когато се видяхме, мисля, че на 23-4 март беше, се опитах да кажа, че тази епидемия в България не се развива и няма се развива по класически сценарии, както хората са свикнали с другите епидемии. Ще се развива на устойчиви такива сценарии и на преходи между тях. И се опитах да вкарам в публичното пространство думата бифуркация, но не можах. Значи хората научиха какво е кластър вече, обаче бифуркация май ще трябва да се поработи още. Какво е? И нека да погледнем ситуацията в България каква беше. Сега е момента да обясните какво е. Значи бифуркацията това е... Аз се опитах да го обяснявам предния път при вас с един път, май по-добре се оказа да го обяснявам с стълбата. Значи имаме една стълба и ние седиме на едно стъпало и това е стабилният сценарий. Другите са, ако не сте на някое стъпало, то е нестабилен сценарий. Като слезете едно стъпало надолу или едно стъпало нагоре, то става стабилен сценарий, а другия се дестабилизира. Стълбата има два изхода. На всеки изход има по една врата. Значи на долната врата, пред която седим в момента, пише край на медицинската част на кризата. Значи ние сме на последното стъпало, то е стабилният сценарий между 0 и 20 случая. Защо между 0 и 20? Защото може да се изчисляват границите на това какви случаи ще имаме на ден, но доста трудно е да се каже с относително по-голяма точност колко ще са, защото вие не контролирате или не контролираме състоянието на социалната мрежа. А основата на тази епидемия е, че социалната мрежа е в момента с разкъсани връзки временно между хората. Значи ето, ние с вас днес си говорихме, но вчера вечерта аз не знаех поне, че днеска ще се срещнем. Тоест нямаше как да се контролира тая връзка, която е в момента между нас. Поради тая причина не мога да кажете точно колко ще са заразените на ден с голяма точност, но може да кажете, че ще има стабилен сценарий, който ще са между толкова и толкова.
И това е между 0 и 20 в момента и това е последното стъпало, защото под 0 няма как, ние си излизаме през вратата. Сега като се обърнем обаче и погледнем какво е нагоре и виждаме стъпалата, през което минахме. Преди 10-на дена бяхме между 20 и 40. Това беше другия. Още преди 2-3 седмици бяхме между 50 и 80. Значи, още по-нататък беше пика, там покрай Великден. А още по-нататък пак бяхме между 20 и 40 и така. Епидемията като тръгне да... Сега мнозина казват, къде е този пик? Ние не го виждаме този пик. Виждаме едни такива плавни увеличения, слизане надолу пак увеличение, но няма пик, това, което е пик, острото, нали, което сме свикнали да виждаме като пик. Сега въпрос е, кой какво разбира под пик? Значи, ако хората търсят такъв пик, който, не да знам, имаше в Германия, в Италия, в Испания с подскок до десетки хиляди заразени на ден и така нататък. Това няма да го има в България, понеже в България имаше наложени мерки и то доста на време. Да, това... с една страна с сходно население, макар и там е, да е доста по-гъсто и доста по-голям, огромен транспортен възел е всъщност Белгия. Около 10 милиона население, ние сме 7. Да. Там също имаше пик, там имаше дни, в които имаше, но в Белгия... по 1000 и нагоре заразени. Така, така. Обаче, общия брой заразени в Белгия, колко е в момента? 50 хиляди? Там някъде. 50 хиляди ли са? Да, не съм правил справка някъде. Последните дни, но 40, да, десетки хиляди са, да. 40-50 хиляди, докато при нас ние нямаме и 2500 направихме. Вече, т.е. при нас бяха много по-малко заразените. Какъв пик от белгийски тип да имаме, където броя на заразените тогава в един ден беше колкото нашите в пика, колкото нашите за целия период. Много ясно, че при нас пикаше и той се получи такъв, че ще бъде много, много по-нисък. И той беше там покрай Великден 90 и колко беше? 90. Е, това беше пика. След което, както видяхте, аз тогава казах и преди това говорех, че нали, по-добре е да не се говори за пика, за такива стабилни сценарии и за преход между тях. Значи, тогава покрай Великден, ако забелязахте какво говорих, аз говорих, че има нали, пика идва, и това го казах не аз, а министър-председателя, дойде си покрай Великден и аз казвах, че имаме два сценария след това. Единият е благоприятен, а другият е неблагоприятен. И когато пика дойде, значи изчисленията показаха, че ние влизаме в неблагоприятния сценарий. Кой беше благоприятния? Благоприятния беше сценария, в който Гърция влезе и се намира и досега там. Но с цената на драконовски мерки, които тук ако бяха наложени, аз не знам какво ще да стане. И, не мога да си представя нашия българин, който трябва да пусне СМС, за да излезе да си купи хляб и да му кажат, добре, имаш половин час да си купиш хляб. Така беше в Гърция, да. И то до неотдавна. Да. И сега се връща обратно. В съседна Сърбия имаше комендантски час. Не можеш да излезеш. Ето в Турция, когато беха големите проблеми, президент Ердоган им казваше, тук 3-4 дена няма да излизате. Изобщо. И там имаше такова нещо. Тук такова нещо нямаше. Резултата от това, тая работа беше, че ние излязахме в относително неблагоприятен вариант. Т.е. вместо да имаме по 10 случая, както беше Гърция следствие тези мерки, ние влязахме в сценария 50-80, който се задържа и стабилизира, слава Бога. И оттам нататък тактиката и стратегията на щаба и правителството много ясно, че беше логична. Т.е. да задържим 50-80, да не се качи над 100, и да почнем полека да го намаляваме, т.е. да слизаме надолу по стълбата. Следващото беше 20-40, което видяхте. И сега слезахме още надолу на 0-20. И сега седим пред вратата. Но веднага трябва да кажа, че още не е свършило. Значи ние седим пред вратата, но не сме минали през нея. Значи вчера в едно интервю казах нещо за Шарана и получих чудовищни критики за това, че говори за Шаран и сега ще се хванали Шарана и трябва да го извадите от мрежата. Обаче трябва да внимавате как ще го извадите, защото той може да скочи обратно в водата, ако сте близо до водата и сега едно, че нищо не сте направили. Към приложено това към епидемията... По-образно казвам, има някакъв риск, ако не внимаваме да предизвикаме нова вълна на заболяването. Ами да, погледнете какво става при комшиите в Северна Македония сега.
Значи, там да, при тях беше намаляло, направяме впечатление. Сега значи... отново се увеличиха спрямо тяхното население. Нашето би трябвало при нас случаите в момента по 120-140 на ден, нещо такова. Точно така. Значи, те също наложиха драконовски мерки. Неко казва това, че ние пък тестваме малко и може би заради това е така. Не, няма. Значи, това веднага мога да се даде контрпример, че когато бяха 90 и колко заразени, пробите бяха 4-500. Сега има към 1800 проби, се откриват 10 на човек. Значи не мога да се търси корелация между броя на тестовете и броя на заразените. Защо това е просто аритметика? Колкото повече тестваш, толкова повече откриваш. Защо? Не. Няма такова нещо. Защото в България системата на тестването е друга. Значи ние, нашата цялата идеология и основата на нашия успех е, че как започва тази епидемия? Аз защо казвам, че тя не се развива по класическия сценарий? Класическия сценарий какъв е? Заразява се един човек и той почва да заразява и тя расте експоненциално. При нас няма такова нещо. Заразява се един човек и той започва да заразява другите. Тоест, тя започва да се опитва да се разпространява и се получава един кластер. Ако вие този кластер го хванете, т.е. тия хора около него и ги изолирате... Ами и... това избрахме думичката кластер. Гнездо, огнище... Ами защото в математиката е кластер... Е кластер, да. И аз си говоря за кластери, много се извинявам на уважаемите зрители. Не, аз... Мисля, че на всички е ясно вече смисъла на... Така си, значи огнище... Да, на български има хубави български думи, извинявам се. Добре, и ние го откриваме и започваме значи... да го ограничаваме как като изследваме всички контактни и затваряме достъпа, т.е. карантина. Точно така. Ами ето тези, значи на вас не ви трябва много, ако хванете клъстера на време, на вас не ви трябва много тестове да видите кои от контактните са заразени. Mm-hmm. Поради тази причина с относително малък брой тестове, ние успяваме да хванеме клъстерите и то се вижда, че клъстерите са под контрол. Не рискуваме ли обаче сега, когато отворят отново пътуването до чужбина, вие знаете, че в началото на там, пандемията доста българи се върнаха от Европата, тук в родината майка, изведнъж оцениха, че тук се било добре. Даже по-добре, отколкото там, където се оказа, че много от тях и медицински застраховки нямат. Но в същото време тръгват и туристи. Трябва да тръгнат, то е ясно. Някои страни още има ограничения и вероятно ще продължат такива, като Великобритания, да кажем Испания, за Русия все още има ограничения. Но няма ли опасност, както не е така и комшиите, които са по-добре от нас, гърците в момента наистина са по-добре. Не аз мисля, че само два случая бяха за всеки нещо подобно. Да си внесат отново вируса. Знаем, че има дълъг инкубационен период. Няма как да го хванеш в първите дни. На практика. И да пламат отново такива огнища. И у нас, и от тях. Значи това е основната опасност за страни, които ще излезат по-рано от кризата от други. Както ще бъде в случая в Гърция и с нас. Че като тръгне туристически... И с нас. И ние ще излезем по-рано, отколкото... Колкото от другите други страни. Значи това е тъй наречен дълъг пас и ви, както вие така уважаемите зрители, те видяха какво е дълъг пас. Идва самолет от Холандия. Да. И пламва Хасково. Това е дългия пас. Значи опасността от тези дълги пасове, тя винаги съществува, че винаги може да дойде турист от някоя държава и по Черноморието да разнесе заразата. Сега това, което мога да кажа, че медицинските служби по Черноморието си вършат отлично работата в България. То сега не ги хвалят. То си е обективна реалност. В Бургас и във Варна вече две и повече седмици няма нито един случай. Така че с добра организация до известна степен биха могли да се прехващат тия нови случаи, които несъмнено ще идва. И по този начин, ако успяват да се прехващат на време, няма да има разнасене на епидемията. И за финал, защото ни изтече времето, доколко успокоително трябва да ни действат все повечето сведения, че като че ли се случва това, което обикновено се случва с такъв тип вируси. Тоест, те като някак си се приспособяват, започват по-малко опасни да стават, по-малко заразни да стават. Ами, това би трябвало да ни действа добре на психиката, но все пак трябва да сме внимателни, защото този, за разлика от предните, успя доста да се разпространи. Ага.
Но хубавото е, че ако иска още повече да се разпространи, той трябва да стане по-благовиден. Той е като с хората. Ако има някакъв такъв бабаит, който ходи и бие хората, сега той ще набие 10 човека и ще му видят сметката. Ако обаче действа така по-прикрито, по-миловидно, той може да се справи с много повече хора. Така е с този вирус. Той трябва да отслабне, за да може да заразява по-ефективно. Да. Това нещо значи математиката и популационната динамика, за която сме си говорили с вас, има много интересни паралели с човешката психика и човешката психология и народопсихологията, но затова някой път ще говорим с вас по-подробно в две части на предаване. Вие сте много забавен събеседник. Благодаря ви, че се отзовахте от днес за днес поканен тук. Няма поводи за тревога и за паника, но все пак трябва да си спазваме взетите правила и мерки. Значи, образно казано, фанали сме шерана, обаче целта е да го изядем. А не да го изпуснем обратно. да го изпуснем обратно в водата. Професор Николай Витанов беше мой гост. Кратко прекъсване за кратките новини. И малко реклама и продължаваме във втората част.